Добър вечер, господин Столарски. Добър вечер. Миролюб Столарски е председател на Българската асоциация на сдруженията в автомобилния транспорт. Вие участвахте в тези преговори с вашите колеги от турска страна в Истанбул, които, за съжаление, се провалиха, но пък всяко зло за добро. Станаха ясни, как да кажа, разположението на силите от турска страна. Стана ясно, че там транспортния, автотранспортния бранш е с много голяма сила и голямо въздействие върху администрацията. Впрочем, снощи автомобилните администрации на България и на Турция също не са постигнали решаване на проблемите, но има някакъв напредък. Можете ли да ни кажете по какво е напредъка за вашите българските искания? Аз не знам какъв е напредък. Има обещания. Но ние вече няколко пъти, да не казвам, поне пет пъти сме лъгани от обещания. Обещания за какво? Дайте поред. За всички да се решат всички проблеми. Примерно да не бъдат спирани камионите в продължение на 14 дена първия път. Още на втория ден беха спрели 30 камиони, оттам всеки ден пак започнаха да се спират камиони, без да има причини. Втори път, като блокирахме границата, когато си търсихме правата, бяха обещани, даже беше написано от заместник мюфтията на Одрин, не, заместник областния управител на Одрин, който е представител на държавата за района, беше написано на ръка, че няма да се тези дискретивни мерки да се прилагат към българските превозвачи. Още на третия ден също бяха спрени камиони по същия начин. Сега, доколкото разбирам от съобщенията, имало е съгласие от турска страна, което, както и вие казвате, обаче не е скрепено с подпис и печат, да бъдат вашите изисквания по отношение на фактурите, на печатите по вътрешните граници, всичко това да бъде прието. Обаче, остава големия проблем за ограниченията, за срока на извършването на курсовете. Защо вие сте, българските превозвачи, сте конкурентно способни? Защо те, турските ви колеги, не правят същото? Къде е според вас заровено кучето? Еми, първото нещо е, искам да кажа, на преди малко беше казано, че това е спогодба между България и Турция. Това не е спогодба, това е спогодба между международна спогодба, която е подписана от 26 държави. И те не аз спазват тази спогодба поради това, че тази спогодба раздава така наречените СЕМТ разрешителни, за да стимулирам превоза на товари с нови камиони и максимално да може да се използва това разрешително. Представете си, едно разрешително трябва минимум 10 000 км един камион да извърви, за да може да бъде според тази спогодба добре натоварено. С тази, където вие казах, при малко говорихме с това ограничение за времето, никога един български превозач не може да спази тази разпоредба от 10 000 км. Оттам се осложнява въпроса с лизинга и така нататък. Но не само. Първо той, ако и нашето правителство спазва цялата наредба, той трябва да отнеме тези разрешителни от българските превозвачи. Кой да отнеме? Нашето правителство трябва да отнеме разрешителните от българските превозвачи, защото те не са извървели 10 000 км. Mm-hmm. Но тъй като нашето правителство разбира каква е причината за нямате на въртените километри. Да. На въртените километри, затова не се прилага тази мярка към българските превозвачи. Добре, ама вие не ми... Другото, за това, което ме попитахте, с кое по-бързи превоза на пътни... На стоките, да. Това е, че българските превозвачи първо возят с по-нови камиони, второ возят с двама шофьори, което разделят пътя на два на две, и трето, по-бързото преминаване през граничните пунктове на вътрешните граници. Защото просто сме член на Европейския съюз, да. Точно това е. Това беше и нещо, което турските превозвачи казаха, откъде на къде вие ще минавате по-бързо от нас в Европейския съюз. А защо те нямат по двама шофьори, както вие? Ами защото българска. Ще трябва да плащат повече. Тогава не им излиза сметката, както и на вас. Значи вижте са, точно те не правят икономическа обосновка на това, защо возят с един
Зама те гледат силово да ни избутат нас от пазара. Не, интересуваме вашия турски... Ми, тяхната печалба е по-голяма. Много ясно. Те искат да... Откъде? Еми, с това, че возят с един шофьор по-малко. И само значи, разходите... Ама не само това. Разходите на един транспорт в момента е стигнал до там, че заплащането на превоза, заплащането на шофьора в навлото е някъде около 20%. Mm-hmm. Напред сметка гориво, печалба и всичко колко става. Депо 20-40% ви отиват само на българския превозач заради шофьорите. Обаче пък за сметка на това извършват курса Германия, Турция-Германия за 2 дена. Доколкото турските превозачи го извършват за 8 дена. Това беше много важно, което уточнихте, господин Столарски, тъй като страшно много думи се изговориха до сега, но никой не беше казал така ясно, както вас, каква е причината за конфликта между турските и българските превозвачи. Каква е вашата прогноза? Защото с блокада на границата това е отчаян жест. Какво... Вижте, ние сме до сега правителствата, които се занимавали с този проблем, винаги са гледали по дипломатичен път и по правилата, по които са нормалните взаимоотношения с Турция. Нито един път не е постигнало споразумение по този начин. Ние, българските превозвачи, са до стената и вече няма накъде. Просто нямаме други алтернативи. След като на нас ни спират да влизаме да работиме в Турция и ние по някакъв начин трябва да спреме българските, турските продажи. Разбрах. Кога ще имате среща с... Само да ви кажа едно нещо. Те искат, че основното нещо, което им е на тях, че в момента голяма част от превозите, които са в Турция, се взимат от чуждестранни превозвачи. И те трябва да ги спрат да влизат в Турция, да взимат... Тоест български. Разбирам. Да, българските. Кога е срещата ви с министър Папазов? Защото трябва да... Ами все още нямаме среща. Утре ще се обърнаме към него, да видим кога може да... Много ви благодаря. Миролюб Столарски, председател на Българската асоциация на превозвачите в автомобилния транспорт.